за да се включи все пак тя и може би да прочете първо своите неща, след това да прочетем на тези автори, които не присъстват. Да кажеш няколко думи за... Здравей, от идеята за реализацията. Казвам се Милена Точева. Мъж. Така че въобще не го обичам това име и предпочитам да го нямам най-края. Учителка съм по физика и математика. Разминах се с следването на български език и литература. Моята учителка по литература в гимназията беше невероятна. Невероятна жена, госпожа Стоянова, която влизаше в час и излизаше извън всички шаблони и дидактики и казваше, сега ще го прочета, а ви трябва само да го усетите. И това беше просто прекрасно. Но така или иначе, аз учих в математическа гимназия и тръгнах към физиката, за зла врага приехаме по физика, след което госпожа Стоянова